Научи арабски език с Академия Насиха. Академия Насиха предоставя специализирана образователна поредица. Арабският език е в твоите ръце. Създадена за изучаване на арабски език за неговорещи. Поредицата е насочена както към малки, така и към големи учещи и е изградена върху съвременна методика, подходяща както за студенти, така и за преподаватели. Какво предлага програмата? 4 нива на обучение – начинаещо, средно, напреднало и високо ниво. 8 части с богато съдържание. Въвеждаща книга за усвояване на арабски пребукви. Илюстрирани уроци. 3325 думи, подбрани според нуждите на учещите. 600 учебни часа, разпределени по програма. Упражнения, дейности, илюстрации, аудиоматериали и тестове. Поредицата е фокусирана изцяло върху книжовния арабски език – фусха. А защо да изберете Академия Насиха? Постепенно и лесно усвояване на езика, съвременни методи за преподаване, баланс между комуникативна, езикова и културна компетентност. Поредицата също е одобрена и е използвана в над 2000 образователни институции по света. Арабският език е за всички и е лесен, когато го учиш с Насиха. Запиши се в Академия Насиха и започни своето пътешествие към овладяване на арабския език. Местата са ограничени. Побързай да се запишеш на телефон 088 217 5655.